Здравейте, казвам на всички, които използват Excel. В това видео ще ви покажа как може да опростим дълги и сложни проверки, за които обикновено използваме и в конструкции. Тук разиграваме един прост пример, в който искаме да направим следното нещо. Ако нашата поръчка е до 5 броя, тя е малка. До 10 броя е средна и всичко над 10 броя е голяма поръчка. Ако нямаме достатъчно опит или добър учител, правим ето това нещо, на което му казваме nested if или if в if-а, което има два проблема. Първия е, че това е трудно за четене и второ е трудно за поддръжка. По-добрият вариант е да изнесем цялата логика в една switch конструкция, която е лесна за поддръжка и лесна за четене. Най-гъвкавият вариант обаче е да се възползваме от VLOOKUP и неговата опция за Approximate Match. Как работи това? Нека разгледаме първия пример, в който на нашия първи ред имаме поръчка с два броя. Казваме на VLOOKUP, ще потърсиш тези два броя в нашата помощна Order Size таблица. Тук обаче числото 2 не присъства. Но, понеже ние използваме Approximate Match функцията, което означава приблизително съвпадение, двойката попада между 1 и 6, което отговаря на нашите малки поръчки. На втория ред имаме поръчка с 9 броя. Девятката отново не присъства в нашата помощна таблица, но тя попада в категорията между 6 и 11, което отговаря на нашите средни поръчки. И всичко над 11 броя, включително, са поръчки, които са големи. Ако имаме нужда да добавим четвърто условие, което казва поръчки с 21 или повече броя са супер големи, просто ще добавим това условие в нашата помощна таблица и виждаме, че това работи. Благодарим ви за вниманието. За още подобни видеа се абонирайте за нашия YouTube канал и кликнете на камбанката. Последвайте Skillo IT Академия в социалните мрежи, за да се информирате непрекъснато за предстоящи обучения в IT сферата.